Masallacinmu na gashi ya tsufa muna son in son samu na sabunta mana shi ya mana babba. Село в Нигер с около 5000 души население, в което съществуващият месджид е почти разрушен от дъждовете и влагата. Вече не може да посреща молещите се в нужните условия. Сдружение Ал-Селям стартира кампания за събиране на 16 000 евро, с които ще изградим нов, по-голям и уютен месджид, където братята и сестрите ни ще могат спокойно и с достоинство да се покланят на Аллах. С вашата помощ ще вдъхнем надежда и ще оставим следа в това велико дело. Нека всеки участва с каквото може, тухла по тухла, сърце до сърце.